Здравейте, аз казвам Димитър Стоянов, национален състезател за България по самбо, бронзов медалист от световно европейско първенство по самбо за 2025 година. Започнах да тренирам самбо на 12 годишна възраст в град Сливен. Първите ми впечатления от състезанията по самбо: имаше чувство за адреналин, чувство за страх, но след първата среща преодолях тези тръпки и продължих напред. Моите предпочитания за техники в самбото са: използвам най-често хвърляния, с които стигам до ключ, дали на ръката или на крака. Реших да се занимавам професионално с спорт, когато влязах в спортното училище в град Сливен. Когато започнах да тренирам дворазово, тогава усетих, че спорта е моето. Техники, които смятам за опасни в спорта самбо, според мен са ключове на ръката и ключове на краката. Най-важните състезания в годината са европейско първенство и световно първенство, но преди това трябва да преминем през националното първенство в България. През годината има и международни турнири, които те също са ценен опит за големите първенства и подготовката. Цвета на корката няма голямо значение, но предпочитам синя корка. Димитър Стоянов е човек, който иска да дава пример на подрастващите деца в спорта. Послание за всички самбисти по цял свят: вярвайте в себе си, не се страхувайте от провала, бъдете здрави!